Как това един човек не влезна днеска, бе? Мацки, сама работи ли, бе? Работи? Айде малко да ме банете. Искаш нещо пак да ми показваш? Леле, как ме гледаш, утли съм да ти отказвам. Всички тук ни гледат и завиждат, че си с мене. Виждам те как искаш да ми посегнеш и после с мен да си легнеш. Пак се уреди и брутално с мен ще прекаляваш. Лесно ме наби през нощта да ме изкушаваш. Пак се уреди, колко пози можеш да прилагаш. Лоши работи виждам как искаш да ми направиш. Гледаш мръсно и ме палиш, много ги разбираш. С твоето тяло мамиш, дразниш и ме провокираш. Вече имаш планове, не спираш да ме дебнеш. Виждам те как искаш да ми посегнеш и после с мен да си легнеш. Пак се уреди и брутално с мен ще прекаляваш. Лесно ме наби през нощта да ме изкушаваш. Пак се уреди, колко пози можеш да прилагаш. Лоши работи виждам как искаш да ми направиш. Готин, готов си. Искаш ли си дъвката?